богинята, която плаче с златни сълзи и командва армия от войни. Богинята на любовта, плодородието и смъртта. Баща е бил богът на морето, майка и древна богиня, чието име вече се е изгубило във времето. Тя идва като заложник в Асгард. Разменна монета за мира между асите и ванирите. Но макар да е дошла като заложник, Фрея бързо печели уважение за своята красота и мъдрост. И Сейд. Древно изкуство, което преплита миналото, настоящето и бъдещето в едно. Изкуство, на което дори учи самия Один. Фрея владее Фолкванг, земята, където душите на героите намират покой. Тя е господарка на валкирите, онези, които избират кои войни ще бъдат отнесени от бойните полета. Нейната колесница била теглена от две велики котки, а нейното на метало давало крила да преминава между световете като сянка на вятъра. Казват, че Фрея плаче с златни сълзи и обикаляла девете свята, за да търси своя съпруг Одър. А когато Рагнарок настъпи, Фрея ще остане, защото тя е носител на вечните сили, които светът винаги ще има нужда да съхрани. И когато новия свят отвори очи, тя ще бъде там, Фрея, която никога не умира.